Край паметника на легендата Вълкана Стоянова в Люлин, построен с дарения под патронажа на кмета Митко Андонов, днес тихо присядат старците на разговорка за миналия и за днешния ден и да помечтаят за бъдещето, своето, на децата си, на внуците. Люлинци са хора, които добре знаят какво искат. На предизборното събрание за представяне на кандидатите за кмет на общината, кмет на селото и общински съветници от БСП, след като внимателно изгледаха филма за развитието на община Стралжа, присъстващите дадоха своята висока оценка за работата на кмета Митко Андонов и неговия екип, направиха предложения за решаване на проблеми в Люлин, обещаха подкрепата си с бюлетина номер 6. Категорични бяха в преценката, че политиката на БСП, предизборната програма на кандидата за кмет на общината Митко Андонов, визират най-доброто бъдеще на родния край. Развълнувана, но с видимо желание да работи за своето родно село, пред люлинци се изправи Росица Михова, кандидат за кмет на селото, и представи своята програма, конкретизирайки проблемите, които ще стоят на вниманието й. Аз, както и вие, искам най-доброто за нашето село и ще дам всичко от себе си, за да бъда полезна и да оправдая гласуваното ми доверие. Силно прозвучаха изказванията на кандидатите за съветници Мария Толева. Приоритет в работата на нашия кмет, в предвид на застаряващото население на общината, е социалната политика. Затова са и проектите, насочени към обгрижване на хората с увреждания, към хората в третата възраст, за да имат възможност по-добре да изживеят своите дни. Има възможности за топла храна от домашните патронажи. Добра е работата и с неправителствените организации. Тук специално искам да ви кажа, че за клуб Надежда, който работи в тясна връзка с общината, можем да говорим, че има така много добра дейност и то насочена към едно от децата на вашето село. Филип, благодарение на ентусиазма на жените от клуб Надежда, Филип имаше възможност да изживее абитуриентските си дни заедно с своите съученици. Помогнато му беше, защото той спечели един литературен конкурс в Казанлък. Имаше възможност да му се помогне и когато стана студент, да му се намери работа. Ето, това е политиката, която се води в нашата община. Иван Георгиев, които обърнаха внимание на постиженията в социалната сфера, икономика и инфраструктура, образование и култура. Ние тук в село Люлин ще участваме в това състезание, наречено с думата избори, с кандидата на селото Росица Михова. Един човек, който за пръв път ще пристъпи прага на общинския живот. Вие по-добре познавате от нас Росица. Но първият ми поглед ми дахва доверие, че тя ще се изгради като кмет на село Люлин не само заради своята инициативност, но заради това, че тя ще бъде наследник на един човек, който управлява много години в село Люлин, на един ерудиран човек, на един честен човек, на един работлив човек, на един човек отдал живота си на хората, по-специално за село Люлин. Това е Тиньо Капитан. Присъстващите в залата аплодираха и младите Цветелина Тончева. Аз имам високата чест и отговорност днес да поискам вашето доверие и доверието към кандидатите за общински съветници от листата на Българската социалистическа партия. За тях какво мога да кажа? Че тук в тази листа са съчетани ум, справедливост и младост. Жечко Вълчев, които засвидетелстваха желанието си да работят за изпълнение програмата на своя кмет Митко Андонов. Скъпи жители на Люлин, като млад човек, който се е завърнал от големия град в родния, за да работи и за да създаде семейство, като кандидат за общински съветник от БСП, искам да ви призова всички вас, вашите близки, приятели и роднини, мощно
на 25 октомври с бюлетина номер 6 да гласувате за другаря Митко Андонов, за кмет на община Стралджа, с бюлетина номер 6 за общинските съветници, с бюлетина номер 6 за Русица Михова, с бюлетина номер 6, за да може и следващият мандат да бъде успешен. Напред и победа! Това е ръководител, който ни дава пример за всеотдайност, за упоритост в постигане на целите, в трудолюбие и отдаденост в грижа за хората, подчертаха и двамата, приканвайки люлинци да гласуват с бюлетина номер 6. С благодарност за присъствието, за активността, за подкрепата, Митко Андонов, кандидат за кмет на общината, сподели своите планове за нови проекти, за решаване проблемите на селото, за още по-сериозна грижа за хората от третата възраст, за подпомагане развитието на земеделието, а оттам и повече заетост. Скъпи приятели, вие чухте какво сме направили, знаете какви ни са намеренията, но преди всичко искаме заедно да продължим този път, който сме работили до момента. Това е да продължим да подпомагаме земеделските производители и животновъдите, пчеларите с нашата общинска земя, пасищата да отдаваме, за да могат да работят, да се получават повече доходи, повече заетост. И виждате, и тук всички работят на тези лозя, който му се работи, е на работа. Това е политика, която сме водили преди, още от началото, като бях избран за кмет. И тази политика ще продължим да я водим за напред. За училищата и детските градини ще продължим да ги надграждаме и да обогатяваме тяхната дейност. Заедно ще продължим напред, беше категоричен той. Веднага след това на сцената грейнаха с народните си носии самодейците от Иричеково. Песните и танците доставиха истинско удоволствие на присъстващите в залата, които щедро ги аплодираха.